Сега, предлагам рязко да сменим посоката. Вчера доста си говорихме за деца, даже някои деца бяха тук. Кати беше с нас известно време. Ти на Заголекър водиш ли между другото? Ами, не. Не. Защото ти си, и ти си от тия пораснали деца, които сигурно още ги е страх да ходят на Заголекър. Да. Добре, страхотно е. Сега мога да те застрелям с един неприятен факт. Давай. Защото проучване на Съюза на стоматолозите показва, че всяко пето дете между 3 и 6 години има проблем с зъбите. Аз не съм. Ти не си. Защото между 3 и 6, да, тя е точно това. И причината за това е, че не си лекуват млечните зъби. Те са млечни, ли ще паднат? А, точно. Това е проблема. Разбираш, това е един от проблемите, че много родители смятат така. Да. И съответно не водят децата си на профилактични прегледи. А пък състоянието на млечните зъби, оказва се, до голяма степен предопределя състоянието на постоянни пост. Ето, виждате ли, един нов проект в София сега ни убеждава, че е възможно чрез игра мълчуганите да се научат да се грижат за своите зъби. Без да ги е страх толкова, защото основният проблем е страх. Нека да видим. Как чрез игра може да накараме децата да посещават по-често заболекарския кабинет? Един нов проект в София обединява усилията на водещи стоматолози в борбата за здрави зъби при подрастващите. България е в челните места в Европа по брой на късно лечение на зъбите при децата, показва проучване на Medical Journal. Доктор Цветелина Дучева създава център, в който чрез игра и превенция мълчуганите поддържат здрава усмивка. От 20 години доктор Дучева е практикуващ стоматолог. От 7 години се е посветила на детското заболечение. Откъде тази страст да лекува деца? Страстта започна от майчинството. Открих, че мога да работя много лесно с деца и с техните родители, когато станах майка. Оказа се, че всъщност майчинството ми даде нещо, което да допълни усещането ми към моята професия. И ми даде и така сигурността, спокойно да контактувам с родителите и от друга страна да бъда авторитет за техните деца, лекувайки ги, профилактирайки ги, грижайки се за техните зъби. Доста е трудно в България, защото не искат да взимат толкова малки деца и обикновено за нещо дребно държат на пълна опойка. Трудно се стига дори до профилактичен преглед на деца под 5 годишна възраст, за това Кати няма и много опит. И сме много доволни, че най-накрая се отвори такава клиника, където децата да са добре дошли и хората да имат търпението и любовта да ги предразположат. Много малко колеги искат да работят с толкова малки деца и това е свързано с факта, че липсва наистина информираност в нашите специализирани среди как да менажираш поведението на едно дете, какви инструменти да използваш, за да можеш да го накараш да пожелае, да поиграе с теб, да можеш да го увлечеш и дори в зоната на игра да го накараш да се усмихне и по този начин да оцениш как контактуват горните и долните му зъби или колко броя зъби има в устата. Тоест, наистина изискват се и усещане, и интуиция, но и знания и умения. Клиниката има специална игрова зона, където децата се подготвят за среща с техният стоматолог. Катерина е на 7 години и от няколко е пациент на доктор Дуча. Знаеш ли как се мият зъби? Покажи. Децата най-лесно учат, когато играят и създадахме тази зона, за да може те чрез играта да упражняват финната моторика, да знаят как точно да изчеткат един зъб, от колко страни зъба трябва да бъде изчеткан. Най-голямия проблем това са градските легенди, които се ширят в публичното пространство, че млечните зъби са млечни и за тях не трябва да се полагат грижи. И че те ще се сменят, така че не трябва и да се инвестира във време и средства в тях. Това е най-голямия проблем, тъй като всъщност млечните зъби изискват същите усилия, грижа и средства, за да може и постоянните зъби на децата ни да бъдат здрави. Новият ни проект е голямо предизвикателство за мен, за моите колеги, тъй като искаме наистина да осигуриме на нашите пациенти място, където да се чувстват комфортно, да се чувстват приятно и
всъщност да са здрави. Това е най-важно. Ще дам пример със себе си. Действително, това, което гледаме, не е мираж, разбира се, не е мит. Съветвам всички дечица и техните родители. Ходете наистина за зъболекар, защото аз съм ето на стари години. Половината зъби са ми извадени в устата. Наистина, защото не ходим. Нямам кътници, нямам такова, всичко приличам на такова бито куче, нали? Да. Знаеш, такова гурко. Куче ветеран. Да, куче ветеран. Така че ходете, защото зъбите са нещо ценно. Както е казал един човек, по-ценни са от диамантите, защото са ти едни.